1988 година, град Септември, дома на Илия Минев, улица Загоре, номер 16, бе учредено първото независимо дружество за защита правата на човека. То бе първата организирана структура и движение, което даде тласък на последващите събития в България. Илия Минев бе непримирим антикомунист, правозащитник. Той бе българския Ганди. Той бе българския Мандела. Неговия идеал бе свобода и справедливост. По този повод искам да прочета от екс-президента Петър Стоянов един поздравителен адрес, който е толкова актуален да се прочете тук в биос паметника на Илия Минев. Уважаеми госпожи и господа, искрено съжалявам, че не съм в страната и не мога лично да участвам в тържественото отчестване на 25-та годишна от основаването на независимото дружество за защита правата на човека. Позволете ми обаче, чрез тези няколко думи, да ви поздравя по случай вашата забележителна годишнина и да изкажа своето възхищение към създателя и първия председател на независимото дружество за защита правата на човека Илия Минев. Но също така и към хилядите българи, които по време на комунизма отказваха да приемат наложената им болшевишка идеология и практика и предпочетоха репресиите, затворите, лагерите, но не продадоха съвестта и убежденията си. За съжаление, днес живеем във времена, когато умишлено се насажда забрава на близкото ни минало и съвършено съзнателно се омаловажават действията на българските борци срещу комунизма, каквито сме всички ние. И няма как да бъде иначе. След като политическите, икономическите и медийните процеси не само в България, но и в почти цяла Източна Европа се доминират от наследниците на бившата комунистическа върхушка и държавна сигурност, което е най-подчертано тук в България днес. И въпреки всичко, трябва да се работи всеки ден и непрекъснато за устояване на българската национална памет, за възкресяване на историческите събития, чрез които България може да заеме своето достойно място в Европа. Не като най-верния сателит на бившия Съветски съюз, а като нация, първа след Втората световна война, създала антикомунистическо движение, което бе отдавено в кръв и репресии, непознати в Източна Европа. Ние дадохме, знаете, над 30 000 жертви. Избиха народни представители, убиха княз Кирил. И кой ли не още. Активните мероприятия продължават и до днес. Всички антикомунисти в България са в онези списъци и са преследвани и до днес. В този смисъл, поведението на Илия Минев и създаването на независимото дружество за правата на човека трябва да се помнят и знаят от днешните и бъдещите поколения. Този спомен е важен не само за вас и за останалите българи, антикомунисти. Той е важен и за осмислене на днешната ни история. Всеки път, когато ни внушават, че такова беше времето в кавички, за да оправдаят някои от многобройните подлости на комунистическия режим и неговите изпълнители. Всеки път младите хора на България трябва да знаят, че в същото това време имаше непримирими борци срещу лъжата, които предпочитаха затвора пред компромиса. Точно тази битка за нова българска история не трябва да губим. Защото истината за антикомунистическата съпротива ще бъде един ден най-безценният капитал на нашите деца. Ето защо смятам за изключително важна вашата днесна инициатива и ви поздравявам от сърце за доблестните действия на вашите учредители и членове по времето на режима и ви пожелавам да бъдете все така активни и непримирими. Тук бих добавил амин. Вечна му памет на Илия Минев
бих желал с едноминутно мълчание да почетем паметта на Илия Минев. Вечна му памет.